Книгата «Щастие в котия» от Тони Шей ни разказва за пътя към успеха, споделен от ръководителя на една от най-успешните интернет компании. Ето какво ни споделя. Винаги си фантазирах относно печеленето на пари. Защото за мен парите означаваха, че по-късно в живота аз ще разполагам със свободата да правя каквото си пожелая. Идеята един ден да управлявам своя собствена компания също означаваше, че мога да бъда изобретателен и евентуално да се живея живота по мои собствени правила. Направих много гаражни продажби на вещи през годините ми в основното образование. Когато се изчерпаха непотребните вещи, които да продам от гаража на родителите ми, аз попитах една моя приятелка дали бих могъл да организирам гаражна продажба в нейната къща. Тони Шей е един от предприемчивите младежи, успели да натрупат състояние по време на бума на интернет и доказали по-късно, че успехът им не е бил резултат от добро стечение на обстоятелствата. Днес името на американеца от вьетнамски происход се свързва с гигантски електронен магазин за обувки zapos.com. Тяхната амбиция е да изградят най-съвършенната система за обслужване на клиенти и да бъдат предпочитани пред конкуренцията именно заради това. Тони Шей и неговият култ към клиента. Шей събира около себе си професионалисти, които притежават творческа лудост и креативност.